Отчетено е леко завишаване на острите респираторни заболявания в област Стара Загора, но стойностите са в допустимите нива за сезона. Това съобщи доктор Таня Перчемлиева, директор на дирекция надзор на заразните болести към РЗИ Стара Загора. През последната седмица има леко завишаване на респираторните заболявания. Те са 154,06 на 10 000 население, като през изминалата седмица са 131. Това е нормално завишаване на респираторни заболявания, което обичайно се наблюдава точно в преходния сезон от есен към зима. Тъй като наближава сезонът на вирусите, има ли някакви нови щамове тази година, от които трябва да се притесняваме? Да, всяка една година е характерна със съответните щамове. Обикновено тези щамове са включени в противогрипните ваксини. За разлика от други години, щамовите в тези ваксини не са 3, а са 4. И в всички противогрипни ваксини, независимо от коя фирма производител е, се съдържат еднакви щамове. Тези щамове обикновено се препоръчват от Световната здравна организация за целия свят. В имунизационният кабинет, както традиционно всяка година, ние обявяваме от началото на октомври старт на имунизационната кампания. Всеки, който се е закупил ваксина от аптечната мрежа, може да заповяда и да му се направи в работното време на РЗИ и Стара Загора противогрипна имунизация. Колко души са си направили такава до момента? Към момента сме имунизирали 38 души. Обикновено това са хора, които всяка година предпочитат да дойдат тук да се поставят имунизацията, тъй като няма такса за поставяне. Най-удачният период за поставяне на противогрипните ваксини е през месеците октомври и ноември, тъй като все още няма циркулация на грипни вируси. Какви са другите методи на превенция? Превенцията за остри респираторни заболявания и грип, бих казала, че независимо, че казваме, че е капкова инфекция, тук трябва да спазваме много висока лична хигиена, тъй като все пак вирусите, които отделяме, са чрез кихане и кашляне и може да се заразят и по контактно битов път, когато не са нечисти ръцете или пък използваме нееднократни салфетки или кърпички. Съответно, в лечебните детските заведения трябва да се спазва много както лична хигиена, така и текуща хигиена на повърхности, спазване на сутрешен филтър в самите, когато приемат децата. Съответно, за да не се разпространява виригата на грипните заболявания, респираторните заболявания, в никакъв случай не трябва да ходят децата болни на детска градина с лекарства или пък в съответните организации да има болни хора, да са болни, да посещават и да заразяват колегите си. Това се отнася абсолютно за всички други организации. Също така честото проветряване на помещенията може да допринесе за прекъсване разпространението или за една профилактика. Епидемичната обстановка в областта е спокойна, не се очаква фрапиращо увеличаване на острите респираторни заболявания. Има леко завишаване на капковите инфекции, но е в обичайните стойности за сезона.